Уважаеми гости, откривам втората част от Националният събор на възпитаниците на училището, представяне на книгата "Паметта на времето", посветена на 100-годишният юбилей на Висшето транспортно училище Тодор Каблешков. Книгата се издава по инициатива на Клуба на офицерите и сержантите от запаса и резерва от бившите войски на Министерството на транспорта и Висшето военно-транспортно училище Тодор Каблешков и с участието на Висшето транспортно училище Тодор Каблешков. Продължение на 2 години авторският колектив в състав офицера от запаса Асен Йосифов, възпитаник на 43-ти випуск на Полувисшият железопътен институт, ръководител на колектива, и членове офицера от запаса инженер Тодор Тодоров и асоциираният член на клуба госпожа Ирена Станоева изпълниха тази сложна по своята трудност и значение високо отговорна задача. Нека вашите аплодисменти бъдат израз за нашата най-искрена благодарност за техният безвъзмезден труд, дар за 100-годишният юбилей на любимото училище. Както и автора и авторският предговор е на бившият министър на транспорта и възпитаник на железопътното училище инженер Стамен Стаменов, който също е сред нас. Главният двигател за дарителската кампания за набиране на средства за издаване на книгата е офицера от запаса инженер Георги Младенов, заместник-председател на клуба. Както и всички колеги, които присъстват в тази зала и направиха необходимото тази книга да достигне до всеки един от нас. Дълбок поклон пред всички. Бъдете живи и здрави и благословени. Не мога да не посоча, че книгата е и дар в чест на 30-та годишнина от учредяването на нашия клуб на офицерите, сержантите от запаса и резерва и 135 години от създаването на железопътните войски в България, които годишнини ние ще отбележим достойно. За мен е чест и приятно задължение да обява, че в нашата работа ще вземе участие професор, доктор, инженер, икономист Даниела Тодорова, ректор на Висшето транспортно училище Тодор Каблешков. Бригаден генерал Стефан Стефанов, заместник-председател на Централния съвет на Съюза на офицерите сержанти от запаса и резерва в България и председател на Столичния съвет. Генерал-майор, доктор, инженер, академик Христин Христов, началник на войските на Министерството на транспорта в периода 1994-1997 и възпитаник на Полувисшия железопътен институт Тодор Каблешков, 42 випуск. Сред нас е и главният редактор на вестник Българско воинство полковник Спирдон Спирдонов. Също сред нас от списание "Железопътен транспорт" е госпожа Маргарита Величкова, представител на редакционният екип. От клубовете на офицерите и сержантите от запаса и резерва на инженерни войски сред нас е полковник Столичков и на строителни войски полковник Филев.
Не мога да не споделя радостта си, че сред нас е и почетният председател на Национално дружество Традиция, полковник Станчо Джумалиев, който в първата част на плаца беше командир на знаменият взвод. Благодаря ви. Скъпи приятели, какво по-хубаво от това на вечерието на 1 ноември, именно Деня на народните будители, да посветим втората част от този прекрасен национален събор именно на едно творчество, в което нашите прекрасни приятели, господин Омай се каза безвъзмездно, но аз не съм съгласна с тази дума. Напротив, безвъзмездно може би от финансова гледна точка, но абсолютно възмездно, защото те отдадоха сърцата си, времето си, настроението, желанието да пресъздадат всички моменти, които са достигнали до тях на страниците на тази великолепна книга. Книгата тежи, защото в нея наистина се усещат съдбите, историите, емоциите на всички тези хора, за които транспортната ни алма матер е била основна част от техния живот. Всяко кръстване на страниците на книгата определено зарежда с настроение и с усмивки, защото тук са пресъздадени редица истории на всички, които са участвали в живота на този транспортен университет, този транспортен институт. Единствен на Балканския полуостров, с което се гордеем изключително много. Република България, Министерство на транспорта и съобщенията, 29 октомври 2022 година. Уважаема професор Тодорова, уважаеми господин Омайски, уважаеми преподаватели, възпитаници и гости. За мен е удоволствие да ви поздравя на този хубав празник. Вече столетие Висшето транспортно училище Тодор Каблешков изгражда не само отлични професионалисти, но и авторитетни личности. През годините възпитаниците на академичната институция са доказали, че с труд и всеотдайност са се справили достойно с предизвикателствата на времето. Железницата се гради именно от хората, които неуморно и добросъвестно са влагали всичките си способности и сили в нейното развитие. В днешно време, предвид нарастващата взискателност на потребителите, отговорността да се прилага знанията и уменията е огромна. Вярвам, че всички кадри на транспортното училище ще се умеят чрез иновативни подходи да допринесат в сектора. Знайте, че способността за навременни и решителни действия определя цялостното развитие на железопътния транспорт. Пожелавам на всички здраве, лично щастие и професионални успехи. Честит празник! Красимир Апокчийски, заместник министър на транспорта и съобщенията. Уважаема госпожо ректор, уважаеми генерали офицери, дами и господа, когато получих от подполковник Асен Йосифов книгата "Паметта на времето", веднага се убедих най-малко от две неща. Първото е невероятният труд, вложен от творческия колектив, и второто – голямата съпричастност към издаването на книгата, която е запечатана за историята на страница 4 и 5, с имената на тези, които са съдействали и помогнали това уникално произведение да излезе на бял свят, и то точно на време, т.е. когато трябва. Тук е голямото предимство на паметта на времето, т.е. книгата е в ръцете на читателите точно на време. Когато се навършват 100 години от създаването на железопътното училище в България, 30 години от основането на клуба на офицерите и сержантите от запаса и резерва, от войските на Министерството на транспорта и Висшето транспортно училище Тодор Каблешков и 135 години от сформирането на първото военно железопътно подразделение у нас. Освен че излиза точно на време, авторите са постарали самото време да бъде в книгата. Тоест, голяма част от историята на България през последното столетие. Този подход показва значимостта на училището по неговия път
от улица Витошка номер 69, близо до железопътна гара Переговец през 1922 година, до Софийското село Слатина, което днес е престижен квартал на столицата. В този смисъл много умело е работено с архивните материали. Читателят, например, няма как да не запомни, че царя учил в училище, доколкото разбрах от книгата. Или че последният знаменосец на самарското знаме Никола Корчев е машинист на първия донесен у нас локомотив от Швейцария, когато е пусната в експлоатация железопътната линия Русе-Варна. Това е моя роден край. Или че железните пътища у нас са дело на Кавлешковци. Или че българската армия напредва в Европа по време на Втората световна война благодарение на възстановителната операция на железопътните войски. Или че има и железничарска военно-учетна специалност. Или кога е открит първият в страната музей на колела. Или че училището е завършил заслужилият майстор на спорта, олимпийски и световен шампион по класическа борба Георги Мърков. И още много познания дава книгата, паметта ѝ е невероятно богата. Не само това, разбира се. Книгата е излъчва послания, които особено днес е крайно време да се разберат от обществото. Те са свързани най-вече с ценностите, които носи в себе си всеки военнослужещ. Изграждане точно по силата, независимо от превратността на историята. Не видях по страниците на книгата някъде да се оплаква от трудностите на военната професия. Напротив, в много от спомените пише, че именно тези трудности са един от мотивите да се постъпи в транспортното училище. А десетки години по-късно най-искрено твърдят, че училището им е дало много и почти нищо не е взело. Уважаема професор, доктор Даниела Тодорова, уважаеми бивши министри на транспорта, уважаеми господин генерал-майор Христин Христов, уважаеми гости, честит 100-годишен юбилей Кавлешковци. По телефона и от разговорите с много от вас през последните 2 месеца бяха поставени различни въпроси, свързани с книгата. На някои отговорих на тези срещи, останалите обобщих и за икономия на време обединих в няколко групи въпроси. Ще се опитам сега накратко да отговоря на някои от тях. И така, първа група въпроси са сведени до това какво представлява книгата, документална, художествена или нещо друго. Според мен, тя е едно своеобразно хранилище на част от паметта за 100-годишният юбилей. Опит за нов, по-различен прочит на историята на училището, като излезем от рамките на официалната. Опит да създадем една по-различна, но вярна представа за феномена транспортно училище. Написахме я със спомените на много колеги, така че в нея има и различни гледни точки. И нещо лично. Тук в тази книга е нашата младост, спомени, нашето минало. Тук е езика, на който говорим. Тук са нещата, които ни карат да се гордеем, които ни отчаиват понякога и нещата, които ни зареждат. Втората група въпроси е свързана с заглавието «Защо паметта на време?». Преди 2 години прочетох интервю на дипломата, филмов продуцент, сценарист и режисьор Петър Увалиев, който казва: «Паметта е дар Божий, който задължава. Само с памет, с спомени можем да се отплатим на тези, които не са сред нас, и онези, които оставиха светли страници от историята на едно отминало време». Тази мисъл и желанието да имаме памет
която да завещаем на по-младите, за да не се превърнем в общество с признаци на Алцхаймер, окупираха съзнанието ми, занимават ме и сега в безсънниците ми. И така се роди заглавието "Паметта на времето". Трета група въпроси, с които са свързани с екипа, с който сътворихме книгата. От опит зная, че за да се направи едно качествено произведение, един успешен проект, първо трябва много силно да вярваш в идеята, да й се посветиш и второ да намериш съмишленици, с които да я реализираш. И най-важното, да знаеш как, да имаш дарбата да го направиш. Като ръководител на авторския колектив, редовно вече няколко десетилетия общувам с белия лист. Моите лични моменти пред него ми даваха сили в годините да успявам, да прощавам, да намирам смисъл, да пазя душата си цяла и името неопетнено. Дълбок поклон и сърдечни благодарности на професор доктор Даниела Тодорова, на инженер Иван Омайски, на инженер Тодор Тодоров, Ирена Станоева, инженер Георги Младенов, инженер Неделчо Неделчев, инженер Стамен Стаменов, инженер Кирил Ерменков, госпожа инженер Денета Минчева, доцент доктор Рогожерова и моята прекрасна внучка Радина Димитрова, на моята съпруга Милена Йосифова, че за тези 2 години ме изтърпя в тази творческа атмосфера. Благодаря и на всички други, които са в тази зала, които очакваха да излезе и да го имате в ръцете това произведение. Това са прекрасни хора, хора на действието и всеки от тях е оставил някаква частица в моето сърце. Още един път благодаря ви. Благодаря и на дарителите, тези 74 човека, посочени в книгата, на другите над 350 колеги, които предварително закупиха книгата и сега тиражът е почти изчерпан за няколко дни. Четвърта група въпроси касаят критерия, по който са определени хората, за които се пише книгата. Тук имаше доста въпроси и доста дебати. Сами разбирате, че за всички достойни хора за този вековен юбилей не е възможно да се напише. Стараехме се да разказваме за хубавите неща, търсихме добрите примери, вдъхновяващите хора, оставили следа в развитието на училището от курсанта до генерала и професора. За ваше сведение, в книгата са посочени 1849 имена. От тях за 106 има биографични очерки за курсанти, офицери, от командир на взвод до началник на училището, от редови преподаватели до професори и началници на катедри, спортисти, хора на изкуството и културата, заслужили железничари, герои на труда, генерали, министри и още много други. Във времето, когато много от големите имена на училището отдавна не са между нас, а останалите стават все по-малко, признателността изисква да не ги забравим, да възкресим избледнелите спомени заради всичко, което сътвориха. Дали сме успели? Важното е да знаеш за кого пишеш, но още по-важно е какво пишеш.
Дали написаното е изпълнено с чистота, искреност и неподправеност, с художествена култура и изстрадан житейски опит, или е фалшиво, подменено от така наречената политическа коректност или от зомбиращата песен на проваления псевдолиберален нов световен ред. Пета група въпроси, най-често издаваните, това е защо в книгата не е отразен периода 2001-2022 година. Такова беше желанието на ръководството на училището и ние се съобразихме с него. Аз съм убеден, че рано или късно тази празнота в книгата ще бъде запълнена. Да се надяваме, че това ще е така. И последната група въпроси, свързани с ефекта от книгата върху читателя. Днес, когато книголюбието в нашата страна по много обективни и субективни причини намалява, иска ми се да вярвам, че паметта на времето първо ще бъде едно интересно четиво за всички възпитаници на транспортната алма матер, нашите близки и приятели, изобщо за четящите културни граждани. Увереност за това ми дава големият интерес от ваша страна и желанието, с което книгата се изкупува бързо. Моят любим поет Павел Матев има едно четиристишие. За този свят, за този мир земен, опъвахме си нервите до скъсване. Ние всичко дадохме преди да вземем, да бъдем други, вече късно. Това е откровение и за всички нас в тази зала, а извън нея, които вече половин век не сваляме пагоните не от раменете, а от съзнанието си. Съзнанието ни, нашето плодно зърно в 100-годишната история на училището. Историята на истински каплешковци. Благодаря ви, че ми слушахте. Бъдете благословени. Словото на председателя на авторския колектив Асен Йосифов ме развълнува много силно. Аз не съм литератор, не признавам и дар слово, дарбата на дар слово, но от тази трибуна още един път искам да изкажа моята най-голяма благодарност на офицера от запаса подполковник Асен Йосифов. Ако от мене зависеше, не подполковник, аз бих направил генерал. Ако от мене зависеше, аз му бих дал най-голямото гражданско признание и отличие като литератор и историк на железопътните войски, на железопътно училище, а оттам и на железопътния транспорт. Сигурно няма да бъда точен в оценките на тази книга. Но тази книга за мен е едно Евангелие, по който трябва да се организират следващите дни и следващите по-обратни моменти в образованието на железопътното образование. Въпросите, които аз задавах, Асен Йосифов им отговори и те наистина ме вълнуваха. В преговора на книгата аз съм изказал своите емоции, но бих допълнил и някои неща, които след като прочетох тази книга, неколкократно я преродих и сигурно ще я роля още много пъти. Какъв е моя извод? От 22 година до 1974, когато, трудно да го кажа опекуни, но когато железопътното училище, Половишия железопътен институт,
Международното военно-транспортно училище бяха под егидата на Министерството на транспорта и Министерството на отбраната. Учебното образование вървеше по възходящата линия, заедно с възходящото развитие на железопътния транспорт. На въпроса ми, защо няма последните 20 години в историята на тази книга, подполковник Йосиф отговори. Позволете ми, господин ректор, да не се съглася с вас, че са малки 22 години, за да се направи оценка на висшето образование в транспортното училище. Когато отчитаме юбилей, когато отчитаме състоянието на училището, никога не трябва да го откъсваме от състоянието на железопътния транспорт. Училището през тези 80 години е било основен доставчик на кадри за железопътния. За съжаление, след настъпилите политически промени, възпитаниците на висшето транспортно училище не постъпват в системата на железницата. Бих казал в разговор с отделни действащи яничари, че в железопътния транспорт настъпва кадрова криза, освен другите кризи. За да няма тази криза, бих се обърнал към ръководството на висшето транспортно училище. Трябва да направите така, че висшето транспортно училище, повече да се казва висше железопътно училище, и то да продължава да произвежда кадри, изпълнителски и ръководни за железопътния транспорт. Сега кадри изпълнителски се готвят от отделните железопътни предприятия краткосрочни курсове, където не получават необходимата подготовка за изпълняване за упражняване на железопътната професия. Висшите транспортни кадри, които готви висшето транспортно училище, трябва умело да ръководят железниците в пазарната икономика. Трябва да направят така, че се внедри лоялна конкуренция между железопътните фирми, между железопътния и автомобилния транспорт, за да бъде именно железопътно училище и да носи достойно името на Тодор Карлов. Аз повтарям, не съм литератор и ми е трудно да кажа как трябва да бъде конструирана тази книга. Но, както каза и автора, че екземплярите вече са изчерпани, надявам се, че в следващите поводи тази книга ще бъде допълнена с липсващите части. Ще се оставят някои малки грешки, които има в нея, и тя наистина ще стане ръководен документ и ръководно начало в отчитане на следващите юбилейни годишнини, както на училището, така и на железопътния транспорт. Още един път с най-голяма благодарност на авторите, които създадаха и издадаха тази книга. Благодаря. Давам думата на офицера от запаса Константин Димитров, възпитаник, 46-ти випуск на Полувисшия железопътен институт Тодор Каблешков и председател на дружеството на офицерите, сержантите от запаса и резерва към дружество Магистрали, който ще поднесе приветствие, приятелска изповед към авторският колектив и неговият ръководител. Заповядайте, господин. Завършил съм училището в 1971 година, Полувисш железопътен институт. Днес тук присъствам с голямо вълнение, защото успях и доживях благодарение, да присъствам на 100 годишнината на честването на създаденото 1922 година, независимо как се е казвало преименувало, но до ден днешен това е ковачница за кадри, за железопътния и сега вече и другите видове транспорт. Писах, четох и сега пак се вълнувам. Искам да направя своего рода изповед към авторския колектив и неговия ръководител, твореца Асен Йосифов. С голямо вълнение прочетох книгата "Паметта на времето" и първата ми изненада е, че разказите, очерците са толкова свежи, актуални, откровени и мъдри. Чета ги и
те понася някаква неземна сила. Носите през годините, през преживените изпитания и болки, през слънцето и зимата на нашия най-вече курсантски живот. Нашият истински, изпълнен с толкова желания, мечти и надежди. Книгата е благородно, безвъзмездно апостолско дело на авторите Асен Йосифов, Тодор Тодоров и Ирена Станоева, пример за висок професионализъм и от всички тях откровение и отговорност, която ще остави дълбока гиря не само в сърцата ни, на възпитаниците, невъзпитаниците на училището, но и във всички области на патриотичното и духовното поле на родината. Близо 700-те страници са събрали много истории, каблешковски дух, амбиции, откровения, мечти, весели и тъжни случки, уважение към офицери, старшини и преподаватели, любов към професията, спомени и още много неща. Написаното в книгата приемам и като биография на времето, в което сме живяли. Това вече е оценка и признание за творческото дело на авторския колектив, неговия ръководител Асен Йосифов и многото са автори, ако могат така да се изразят, които са в книгата, нали, със своите писания, снимки и споделят всичко преживяно от тях. А доста от тях са тук и сега. В тези редове бие пулсът на времето, на будното курсантско ежедневие, на българската кръв, а тя ни ги отмерва точно като камертон, не партийното, а точно оценяване на пътя, който извървяхме през втората половина на 20 век. Поуките за допуснатите слабости, заблуждения и грешки. За мен книгата има и високо научно-познавателна стойност. Авторския колектив умело пренася и въплатява своите виждания и разсъждения в поведението на своите патронажи. Уважаема госпожо ректор, уважаеми приятели, колеги, омръзна вече се появям, но тъй като става въпрос за нещо, което е знаменателно, си позволявам да взема пак думата. Една скоба отварям. Забелязал съм, вероятно и вие, че когато става въпрос да говорим за книгата на някой известен автор, самият той за себе си чува такива неща, които дори той не вярва, че такава личност е. Също се отнася, когато става въпрос за поведението на някой генерал. Там пък той няма възможност да чуе какви неща се говорят за него, както и да е. Но тук в случая има една провокация от господин Йосифов, тъй като той си е позволил, така и смятам аз, да обсеби паметта на миналото по отношение на войските на Министерството на транспорта, на ЖП войски, както и на създаването и развитието на държавното училище по ЖП транспорт. Тая негова провокация, паметта на времето, аз си помислих, защо трябва да е, откъде е взел това наименование. Вероятно с колектива, който е разработил книгата. И веднага възниква въпросът в мен. А може ли да има паметта на настоящето? Защо да няма памет на бъдещето? И не е ли господин Йосифов леко така да закодира в заглавието на тая книга, че предстои издаването и на следващата книга, господин Йосифов? Паметта на миналото, що ме, уважаеми колеги, приятели, вероятно ще има и следващата книга. Това е до тук. И само искам да отбележа 3 момента. Вероятно са значими за много от вас. Някои от предноговорящите казаха по тях, но искам още веднъж да наблегна, защото има нещо, което
е много философски и изтънчено поднесено от господин Йосифов. На първо място, по своята същност, книгата "Паметта на миналото" е една изповед, не толкова лична, колкото колективна. Там са събрани болките, страданията, премеждията, приключенията на ръководния състав, на обикновения сержант, войник. Това е изповед. Ако е бил надарен с дарбата да пише и стихове, вероятно ще да бъде още по-изразително. На второ място, той ни поднася един лек, с което да се преодолее чувството на неудовлетвореност, неразбиране, недооценка на вашия труд в различни периоди от развитието на нашата държава, особено през последните години. Лек, нищо не е забравено, само му са допълнено. И на трето място, тази книга е и най-добрия, според мен, паметник на преклонението и признателността към всички уния, които са докоснали до тази високо отговорна професия. Паметник. И днеска няма ли заедно 3 годишни, имаме и 4-та. Книгата "Представянето, паметта на времето". Аз искам накрая да коригирам господин министър, който каза, че подполковник Йосифов отдавна трябва да бъде генерал. Но той си е по душа генерал, господин министър. Той е подполковник по звание, обаче по душа е генерал. Много е трудно обаче, господин министър, тъй като съм свидетел, да попаднете на генерал със звание, а да има душата на подполковник или на капитан. Нямате такива речи. Още веднъж пожелавам творчески успехи на господин генерал Йосифов. Давам думата на госпожа инженер Венета Минчева, бивш любим преподавател от нашето училище, намерила достойно място в книгата "Паметта на времето". Заповядайте, госпожо Минчева. Не зная дали съм любим преподавател, защото това е много субективно. Но искам всички да уверят, че с страхотно желание съм работила тук по близките от 1967 до 1999 година. 32 години. Обичала съм и хората, с които съм работила. А те към него много ясно. Един хубаво отношение, любни чак толкова, защото аз съм била строга и доста двойки пищици. Вагони, предавала съм много. Вагони не е толкова, но най-трудно се възприемаше механиката и съдбовата. Но пък мога да се гордея, че висшия курс се явиха наши най-добри момчета на Олимпиада в България, на всички учебни заведения, висши, цивилни, не само военни, всички. И нашите момчета, нашия екип беше на 4-то място от всички, от военните училища на 1-ви. Още си спомням един курсант, Тони, той беше 4-ти от всички участници. Това е голямо нещо. Тук има хора, които разбират много добре
добре от съпрумата и знаят какво представляват с вечерните си книги. Аз мога много да говоря с форми, защото знаете, че един преподавател много може да говори, ако не е друг. Уважаеми госпожо ректор, господа гости, мои колеги, мои бивши курсанти, сега големи началници и били, знаете, че голямо вълнение. Слушах всички преди мен. Бяха много интересни. И искам да ви кажа, че и аз ще ви поздравя, защото това е наш празник. И аз го чувствам като мой, като наш. И всеки от тук присъстващите има по-малък или по-голям принос в това честване, а то увеличава. 100 години! Но това са много. Аз, когато ми каза един от авторите, че ще издава тази книга, само се молих да остане, да бъда жива. И ето ме тук сега пред вас. Толкова съм щастлива. Честит празник на всички. Искам и аз, въпреки че не мога пред говорящите пред мен, да се конкурирам за книгата, не съм литературен критик, но и с когото говорих, като бяхме навън, всеки казва, аз за една нощ ще прочета. Това е истина. Всеки за една нощ прочета. Аз я четем втори път и трети път. Като преподавател ще кажа първо, книгата е навременна. Тя излезе просто не преди годишнията. Всички знаете, защото са прочели книгата, че тези 100 години се падат точно днес. 29 октомври от 22 година миналия век до сега 22. На второ место, аз казвам, книгата е вярна. Аз ви казах, аз съм живяла, защото повече отразява живота в бившото ПЖИ, разбира се, засегнати си и всички други, с такъв интерес. Например, беше ми много интересно, че уважавани от мен господин Станев е възпитаник на Държавното жребно училище. Господин Йосифов също. Ами аз, когато съм пристигнала тук като преподавател с конкурс, разбира се, той е завършил това училище. Аз не ги знаех тези неща. Така че книгата отразява вярно живота в училище. На трето место аз поставям, че книгата е много интересна. А всички го казаха. И който е прочел книгата, същото ще каже. Но тя се чете така бързо. Дори се връщаме да я четем. Книгата е много полезна. И тепърва ще бъде полезна. Това госпожа Дъската каза, ние се опираме на стари неща. Това е вярно. Няма да се спирам, защото всеки от вас е чел, но аз страхотно се развълнувах, четейки думите на господин Йосифов за един мой колега, старши преподавател Кирил Църболан. И сега ми се разсъдява. Той не говори за него така, като биографични данни, а се обръща. Учително. След това, как завършва той? Най-накрая казва: сърдечно благодарим и да дълбок поклон, скъпи учители. И какво повече, по-силни думи от това има? Благодаря ви, скъпи приятели, че така струва ми се, че интересно да слушате. Най-накрая обаче искам да кажа, че всичко е много хубаво,
Но все пак трябва да погледнем и напред. А сега идват нови кадри. Училището продължава. Вярно, като висше транспортно училище, с доста нови функции, доста нови неща, защото и времето се измени. Затова аз пожелавам на всички нови кадри, които продължават нашето дело, много сили, много кураж, да издигат още на по-високо ниво нашето образование, да работят за издигане на училището, на нашата наука. Благодаря ви на всички вас. Предполагам, че забелязвате, че строевата ми стъпка вече не е налична. Всичко здраве. Дами и господа, уважаеми колеги, випускници на Държавното железопътно училище, Железопътния техникум, Полувисшия железопътен институт, Висшето народно военно-транспортно училище и Висшето транспортно училище Тодор Карлович. С голямо удоволствие заставам пред вас по повод на едно забележително събитие на нашата общност – издаването на книгата "Паметта на времето". Това не е първата книга, разказва се за железопътни войски, войските на Министерството на транспорта и на нашето училище. Отличителното в нея е това, че основният обект на повествованието е становлението и развитието на Висшето транспортно училище. Тъй като в фокуса на вниманието е то, ще си позволя да започна своето изказване с няколко думи за нещо. 100 години история. Това е нещо, което в първи момент човек не може да го възприеме, не може да го осъзнае, не може да го осмисли и да си го представи. 100 години училището със своята дейност прави възможна за идентичността на един от основните видове транспорт в транспортната система на държавата – железопътния. Без ръководителите движения и начални влакове, без машинистите и строителни техници, без механиците и вагонните техници, нито един локомотив, нито един вагон и влак не могат да изминат разстоянието от буква А до буква Б, независимо колко голямо е то. Не само това, нашето училище, освен изпълнителски ръководни кадри за железопътния транспорт, а последствие автомобилни, даде на държавата България кадри във висши ешелон на изпълнителната и законодателната власт. Министри, замминистри, депутати в Народното събрание, членове и ръководители на комисии и много други. А също така издатели, журналисти, поети, писатели, хора на изкуството и културата. И не е само това. При подготовката на един проект за ремонт на участък от железопътната линия на Гърция, аз с удоволствие се срещнах с директора и заместник директора на гръцките железници, които се оказаха възпитаници на нашето училище. Освен това, на една екскурзия в Турция, колеги от моя отдел след завършването си на първо място ми разказаха, че в Нагара Истанбул са срещали заместник началник на гарата, който им се е представител като випускник на нашето училище. А след като разбрали, че те са от Министерство на транспорта, ги завърха началника на гарата, също випускник на нашето училище. Завършвайки бих искал да пожелая на ръководството на училището, защо не и на университета, да поддържат и повишават авторитета на училището. Дипломата, подпечатана с неговия печат, да е гаранция за съвременна подготовка от висша степен и атестат за висок професионализъм. За книгата. Първо авторите. Да родиш идея от мъдревината на купища сюжети и постановки, да отбереш най-актуалната и злободневна, това не го може да се. Това го може само творец.
Още преди да е написан един ред, да проследиш развитието на фабулата, да подбереш действащите лица и да поопределиш мястото им в повествованието, да определиш рамката с какво да се започне и как да завърши, и това не го може всеки. Нужно е да имаш талант, нужно е да имаш дарба. За изминаването на каменистия път на реализацията, управлението на всеки един елемент по-отделно, от размера на среща до корицата, финансиране, коректури, издателство и още камара неща, които дори не може да бъдат описани, затова е необходима воля и упоритост. За наше най-голямо удовлетворение сред нас има такива хора. Това е нашият колега Асен Йосифов и неговия колектив. Нека да им благодарим. На полковник Йосифов това не му е първата книга, а поредната, която той ще определи, ще подреди на лагицата от трудове, увековечаващи създаването и развитието на железопътни транспортни войски. Книги, запаметяващи паметта на войските и съхраняващи я за пример на следващите, които може би от позицията на днешния ден не можем да предположим кога ще дойдат, но можем да кажем със сигурност, ще ги има, защото има железница, защото има автомобилни пътища, които ще трябва да обслужват икономиката на държавата и действията на въоръжените сили в онова време, за което казваме, че никога не искаме да дойде. Повествованието на книгата е развито в три глави. По етапите на установяването и развитието на училището. Във всяка една от тях са представени документи, определящи статута на училището, някои от действащите лица като ръководители, преподаватели и спомени на курсисти, курсанти и студенти. Текстът е обогатен с богат езиков материал. Показано е, че училището не е останало без вниманието на обществеността, ръководители на държавата и структурообразуващи стопански единици, които са потребители на кадри, подготвени в училището. Впечатляващо е представянето на видни дейци на изкуството и културата, писатели, поети, журналисти, изразили своето високо мнение за училището, неговата материална база и преподаватели. Наред с всичко това книгата има и документална стойност. В нея, като в статистическа справка за първи път са събрани данни, които може да бъдат намерени само след дълга и упорита работа с главните книги и архивите. Това позволява на всеки, който би искал да определи развитието на училището или отделни епизоди от неговата дейност, както и за ръководния и преподавателски състав, първенци на ликостите и отделни ликостите допринесли за това, как се е установява училището и как се е развивала държавата в България. Разнообразен и интригуващ е денят на курсанта, курсиста и студента по време на обучението. В книгата са проследени тържествените моменти, занимателната и творческа задейност на личния състав в извънкласната работа, духа на съвремието и постижението в различните форми. Съществено място отделено на отделни личностници от училището с кратката биография, спомени и постижения. Отбелязани са и международните връзки и контакти с родни учебни заведения в чужбина, както и на преподаване и цялата система на подготовка и формиране на бъдещите специалисти, получили диплом за завършения курс на обучение в страните на училище. Този разказ, събран в над 600 страници, както много справедливо отбеляза в преговора за книгата си министър Сламенов, ще процитирам. Написането в книгата "Паметта на времето" е послание към всички, които през различен период и в различна продължителност са причастни с Държавното железопътно училище, транспортния техникум, Висшия железопътен институт и Висшето военно-транспортно училище в Катар. Накрая, да опише събития и случаи, които все още са жив спомен в главите на читателите, е крайно рисковано мероприятие. Много биха допълнили, изменили и добавили неща, които според тяхното мнение имат място в книгата. Това мисля, че Асен Йосифов вече го каза. Затова особено искам да подчертая едно неотменимо правило – правото на автора. Авторът е представил своето виждане за съдържанието за това как да следва повествованието в книгата.
А тези, които имат различно мнение, имат правото да напишат своя версия в своите труд. Редакции, поправки и допълнения в този труд имат само неговите автори и аз се надявам, че те няма да ни оставят за чакане и следващото допълнително и преработно издание да е качествено. Аз съм тук желавам. Благодаря ви за вниманието. Ще предоставя думата на Ивайло Илиев, курсант от 1996 до 1997 година, 74-ти випуск, който желае да изрази своята благодарност от името на 74-ти випуск. Заповядайте. Благодаря ви. Така инициативно го реших да обръщани. Първо да честит празник на всички. Да благодаря от името на всички курсанти към офицерите, уважаемите офицери, преподаватели, които, когато дойдохме, бяхме плахи и неуверени младежи, излязохме кадри за железниците и уверени вече мъже. За което моя голям респект и уважение към вашия труд и благодарност. Господин полковник Кирил Парапанов, почетен председател на нашия клуб, един от основателите от 1992 година. Уважаеми присъстващи от официалната нация и от всички вас, ние сме се събрали и по един друг повод. 30 годишната от учредяването на клуба на офицерите и сержантите от запаса и резерва от войските на Министерство на транспорта и Висшето транспортно училище Тодор Калчев. Преди ние тук присъстваме от основателите, подполковник Асен Йосифов и аз. Това беше 21 декември 1991 година. 16 часа в големия салон на командването тогава на войските на Министерство на транспорта на булевард Мария Луиза. За голямо съжаление, тази хубава сграда ми се взе, така ако мога да кажа, от някои специални служби, знаеш. Нашия клуб за тези 30 години също има богата история. Той е един от първите клубове, които се създадаха, когато започна след възстановяването на нашия съюз. След изграждането на столичната организация, когато започна в София да се изграждат дружества, клубове по интересни районни организации. Един от ветераните на нашите войски, който създаде инициативен комитет за учредяването на клуба, полковник Иван Ников, вечна му памет, заедно с група офицери, старшини и сержанти, подготви учредителното събрание, което изпълни своята мисия. И на този паметен за нас ден, когато говорим за 30 годишната история, 21 декември 1991 година, в този голям салон на командването на войските на булевард Мария Луиза, в присъствието на тогавашния председател на Централния съюз на Съюза, председателя на столичната организация на Съюза, вече тогавашния началник на войските на Министерство на транспорта генерал Рангел, вече му памет, и много други, се проведе това събрание. И по първа точка, след доклади и приветствия, се взе това историческо решение. Учредява се клуб на офицерите и сержанти от запаса и резерва от войските на Министерство на транспорта и Висшето транспортно училище. И втора точка, избира се председател на клуба генерал-майор Младен Наверов, бивш началник щаб на войските, вече му памет.
и още 10 души членове на клубния съвет. 5 души от тях вече са в един друг, далечен виртуален свят. Може би ни наблюдават. 4 души са още живи. 30 години от тогава. Клуба започва да расте. Минаха години. Достигна 150, 200, 250 души. И беше взето решение да се учредят дружества. И се учредиха. Дружество Люлин, дружество Дружба, дружество Надежда, дружество Римска стена и други. По-късно някои от тях по различни причини, природни или други, престанаха да съществуват, хората напуснаха, но в последните години се създадаха нови дружества или се възстановиха, като дружеството в Надежда Градница, дружеството Магистрали, което преди беше сборно, и дружеството в ТСВ Илиянци и така нататък. Тоест клуба продължава да се развива и продължава своята дейност. Много интересно е също това така, че именно в този клуб се провежда много активна, военно-патриотична, родолюбива, социална и друга дейност. Няма поводи, в които той да не е взел участие. Аз само искам да кажа, да допълня, че приноса му примерно за тази книга "Паметта", това са 2 години последни, особено последна. Ето пример. Заседанията през тази година. Първа точка. Председател Майстор Галява. Информация за подготовка на книгата. Трето заседание. Информация. Пето. Докладва от полковник Йосипов. Но ето, назря нуждата от пари. Появи се втора точка в дневния ред. И ето председател на доклада. Решение. Дарителска сметка. Открива се дарителска сметка. По банков път и лично чрез полковник Младенов. Появи се трета точка. Да докладва. Пето заседание 5000 лева. Седмо заседание 7000 лева. Няма да ги повтарям. 10-то заседание 12 000 лева. Малко. Но ето, достигна се до 15 000 лева. Достатъчно. Ще излезе книгата. Трябваше обаче да се мисли за печатница. Първа оферта, втора оферта, трета оферта, 4 оферти. Появи се трета точка от дневния ред на клубния съвет. И се взе решение за тази печатница. И ето, книгата се даде и книгата излезе. Вие знаете, един голям писател е написал български. Какво ще ми дадеш история от пожълтелите си страници? И ето нашия авторски колектив под полковник Козя Сериосов, полковник Тодор Тодоров и хубавата Ирена дадаха не пожълтели страници, а златни страници на тази история, на паметта. Нашето училище е имало история, ще има настояще, ще има и бъдеще. Защото всички ние знаем, че времето има 3 измерения. Минало, настояще и бъдеще. Най-важно, най-интересно е миналото. Това са спомените, това е паметта, която тук е отразена. Това го посочвам, за да се види и за приноса на членовете на клубния съвет в помощ на този прекрасен авторски колектив. И така расте, история ще има, нашия клуб съществува, ще продължава да съществува, въпреки това, че няма войски, въпреки това, че не се уволняват офицери и сержанти от запаса и намаляват. Всеки има история, всеки има настояще, ще има и бъдеще. Благодаря ви. Награди от Централния съвет и Столичния съвет на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва за Националния събор, посветен на 100 годишнината от създаването на Държавно железопътно училище в България, 30 години от учредяването на клуба на офицерите и сержантите от запаса и резерва
на войските на Министерството на транспорта и 135 годишния юбилей от създаването на железопътни войски в България. Наградите ще се връчат от заместник-председателя на Столичния съвет и председател на Столичната организация на Съюза, бригаден генерал, офицер от запаса Стефан Стефанов. С мемориален знак на Съюза се награждава професор, доктор, инженер-икономист Даниела Тодорова, ректор на Висшето транспортно училище в Карлово. За същият мемориален знак се награждава офицер от резерва, майор инженер Иван Майски, председател на клуба на Министерството на транспорта и ветеринарното кадърство. Служа на Република България. Председателя на клуба се награждава и с грамота. Другите му грамота. Съжалявам, че се намесвам в процедурата, но Централният съвет на Съюза взе решение да удостои майор Иван Майски с званието почетен член на Съюза на офицерите и сержанти от запаса, заедно с което да му връчи съответният документ. Аз само ще прочета. Почетна грамота, Централният съвет на Съюза на офицерите и сержанти от запаса и резерва. Удостоява със званието почетен член на Съюза на офицерите и сержанти от запаса и резерва майор инженер Иван Кирилов Майски, председател на клуба на бившите войски на Министерството на транспорта към Столичната организация на Съюза на офицерите и сержантите. Тая почетна грамота е придружена и със специална членска карта. За нейния чест се ви я връча господин. Със същия мемориален знак се награждава офицер от запаса Асен Йосифов, ръководител на авторския колектив на книгата „Паметта на верността“, посветена на 100 годишния юбилей на с почетна грамота от председателя на Централния съвет, офицер от запаса, подполковник инженер Тодор Тодоров. Офицер от запаса, капитан инженер Стамен Стаменов, бивш министър на транспорта, автор на 5 голове.
Офицер от запаса капитан и инженер Кирил Ерменков, бивш министър на транспорта, член на КУЛА. театели, ветерани, възпитаници, преподаватели. Още дълги години да носите гордо името на нашия патрон Тодор Кавлешко. Честитка! Офицер от запаса, полковник инженер Георги Младенов, заместник председател на клуба. Офицер от запаса, полковник инженер Рашко Иванов, член на клубния съвет и председател на социалната комисия. Офицер от запаса, полковник инженер Рашко Иванов, член на клубния съвет и председател на социалната комисия. Офицер от запаса, полковник инженер Неделчо Неделчев, член на клубния съвет. Асоцииран член Ирина Станоева. Две думи. Искам всички да се изправите на крака, да аплодирате основния автор на книгата, от полковник Асен Йосифов. Ако той не беше тук, всички ние нямаше да бъдем тук. Особено аз. Основният двигател на книгата, създател на всичко, което чухте до момента, е той. Бъдете жив и здрав, залата е баща ми, той е биологичен ми баща, ментор в живота, но духовният ми баща сте вие. Благодаря ви за всичко. Взема думата аз като председател на клуба да кажа, че сте родили мъжко момиче, което, макар и да не носи пагони, при нас носи пагони. Благодаря ви, семейство. С почетна грамота от председателя на столичния съвет, офицер от запаса, полковник Кирил Парапанов, основател и дългогодишен председател на клуба. Посмъртна награда за офицер от запаса, подполковник Румелин Виденов. Христи ще получи наградата негов курсант, старшина от запаса на Арсов. Светло Арсов.
Следваща награда, малко нескромно, моя милост. Офицер от запаса полковник Константин Димитров, председател на Куйно дружество. Офицер от запаса подполковник Огнян Кирянов, председател на дружество. Офицер от запаса старши лейтенант Асен Георгиев, председател на дружеството. Офицер от запаса Николай Киров, председател на дружеството. Офицер от запаса полковник Ангел Андонов, председател на дружество. Варна. Офицер от запаса Методи Дунков. Офицер от запаса Райчо Райчев. Офицер от запаса Стефко Мишев. И офицер от запаса лейтенант Георги Стайковски. Полковник Стефан Петков да дойде. Стефан Петков. Наградата на председателя на дружество Варна, полковник Ангел Андонов, ще я получи подполковник Стефан Петков. Поздравителен адрес от Централният съвет, който е подписан генерал Златан Стойков. Уважаеми колеги, моето присъствие на сцената повече приключи. Спомням си преди около 15 години нашият известен писател, класик Радичко, по повод на поредната литературна награда, която получава в Народния театър Иван Васов, знаете, че има такива награди ежегодни,
за цялостно творчество и няма да забравя, когато му я връчиха, някаква просто символична пластика. И той искаше да каже нещо. И каза няколко думи. Толкова ми е хубаво, че се чувствам като бучка захар в гореща вода. И на мен толкова ми е приятно, и дано и вие имате такива чувства. Благодаря. Давам думата на заместник-председателя на клуба, офицера от запаса полковник инженер Георги Младенов, да обяви решение на клубния съвет за удостояване с юбилейна значка 100 години железопътно училище в България. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми гости, разрешете ми да ви доложа решение на клубния съвет за награждаване на изявени активисти на клуба във връзка с 100 годишния юбилей на Висшето транспортно училище Тодор Кабешков. 30 години от учредяването на клуба на офицерите и сержантите от запас и резерва от войските на Министерство на транспорта и Висшето военно-транспортно училище. И 30 години от създаването на железопътните войски в България. Във връзка с посочените годишнини юбилеи, клубният съвет на 17 октомври 2022 година реши да удостои с юбилейна значка 100 години Висше транспортно училище Тодор Кабешков членовете всички на клубния съвет, контролната комисия и председателите на дружества, както и персонално професор доктор инженер икономист Даниела Тодорова, ОЗ генерал Златан Стойков, ОЗ генерал Стефан Стефанов, ОЗ полковник Добри Добрев, ОЗ инженер Стамен Стаменов, ОЗ инженер Кирил Ерменков, генерал-майор академик доктор инженер Христин Христов, ОЗ полковник Спиридон Спиридонов, ОЗ полковник инженер Михаил Карамаринов, ОЗ полковник инженер Атанасов, ОЗ полковник инженер Софрон Софронов, ОЗ полковник инженер Димитър Живков, ОЗ инженер Христо Спасов Георгиев, инженер Венеца Минчева, доцент доктор Боряна Ружикова Рогожелова, Бистра Георгиева, ОЗ полковник инженер Георги Герданов, ОЗ подполковник Илиантър Тодоров, инженер Антон Собронов, ОЗ старши лейтенант инженер Юлиан Маслянов, ОЗ подполковник инженер Антуан Танев, Теодора Виденова, Анна Илиева, Елена Йосилова, Радослав Василев, Теодора Йосилова, ОЗ майор инженер Тихомир Юруков, ОЗ лейтенант инженер Георги Стайковски, професор Димитър Димитров, ОЗ полковник Бойчо Георгиев, ОЗ полковник инженер Иван Дългов, инженер Лъчезар Каменов, инженер Милчо Богданов, ОЗ полковник инженер Милчо Митов, ОЗ подполковник инженер Румен Гешев, професор Ненчо Ненов, инженер Борислав Аврамов, ОЗ майор инженер Симеон Пейчев, ОЗ майор инженер Красимир Атанасов, ОЗ капитан инженер Тихомир Юруков, ОЗ подполковник Светослав Гагов, инженер Мариан Флоров, Радко Радев, ОЗ подполковник инженер Богдан Симеонов, ОЗ полковник инженер Ленко Линков, ОЗ генерал инженер Стефан Бачаров, майор инженер Динко Динев, ОЗ майор Николай Иванов, ОЗ старши лейтенант Емил Иванчев, ОЗ полковник инженер Николай Алексиев, ОЗ инженер Тончо Караджов, ОЗ инженер Владимир Тодоров, ОЗ майор Стефан Петков, ОЗ подполковник Атанас Петрушев, Владимир Свиленов, инженер Кирил Костадинов, Емил Петков, Живко Кескинов, Стойко Йовчев, Тошко Самокрив, Владимир Димитров, Атанас Генов, Николай Николов, Валентин Митов, Васил Димитров, Живко Желев, Петър Бараков, Петър Кюрчиев, Тодор Тодоров, Георги Дочев, Кирил Кимев, Атанас Атанасов, Младен Петъров, Георги Райчев, Васил Митков. С това бяха наградените с значки. Следващата точка, с която клубният съвет реши награждава с книга Паметта на времето ветерани на клуба и знакови личности от историята на училището. Генерал-майор инженер Георги Карахлиов, генерал-лейтенант Митил Кисьов, полковник Цветан Тодоров, генерал-майор доцент Григор Жотев, полковник доцент доктор инженер Георги Генчев, полковник Георги Станоев,
Александър Каменов, професор доктор инженер Райко Райков, доцент доктор инженер Иван Христов Ненов, професор доктор инженер Тома Ружиков, полковник Стефан Димитров, полковник Татин Райков, полковник Хънчо Хънчев, полковник Георги Климов, Васил Цанов, полковник Петър Иванов, полковник Тодор Тодоров, полковник Димитър Димитров, генерал-майор инженер Янко Якулов, генерал-майор Явор Матеев, полковник Борис Буков, Надежда Илиева, инженер Стамен Станенов, Виктор Граховски, полковник Иван Дянов Иванов и инженер Кирил Ерменков. Доложи. Закрива втората част на Националния събор на възпитаниците на Висшето военно-транспортно училище Тодор Кавлешков, на полувисше железопътен институт Тодор Кавлешков и на Висшето транспортно училище Тодор Кавлешков. Благодаря ви, бъдете благословени. За всички вас от името на клубното ръководство сме подготвили и кратък коктейл. Моля, заповядайте в края на залата за коктейл и раздумка на тема транспорт и история. Благодаря ви.